Добре дошли! В дигиталния свят, който е навсякъде около нас, увереността идва от знанието. Днес ще си говорим точно за това – как да сме винаги една крачка пред онлайн заплахите. Защото, знаете ли, най-добрата защита е да си подготвен. Нека започнем с тази история. Тя е истинска и, за съжаление, звучи познато на твърде много хора. Тя ни напомня нещо много важно, че зад всеки екран, зад всеки профил стои реален човек с реални чувства. И точно заради това разговорът ни днес е толкова важен. А сега нека видим мащаба. 300 000. Замислете се за това число. Точно толкова са сигналите за кибертурмоз, които са подадени само в България. И то само за последната година. Това не е някакъв далечен проблем от новините, а реалност, която се случва точно тук и точно сега. Добре, за да се защитим, първо трябва да знаем срещу кого или срещу какво се изправяме. Хайде да надникнем в тази, така да се каже, галерия на измамниците и да се запознаем с основните онлайн заплахи. И ето тук е, може би, най-важното нещо, което трябва да разберем. Повечето атаки не успяват, защото някой е разбил сложни кодове. Не, те успяват, защото манипулират нас, хората, нашето доверие. Все едно някой да те убеди сам да му дадеш ключа за вкъщи, представяйки се за приятел. Фишингът. Това е като дигитален хамелеон. Може да дойде под формата на имейл, който изглежда досуч като от банката. Или пък съобщение в чата с някакъв супер примамлив линк. Може да е и обаждане от техническа поддръжка или дори фалшив QR-код на някоя спирка. Целта винаги, ама винаги е една и съща – да ви подлъжат да си дадете данните. Тук вече става много сериозно. Сексторшънът е грозна форма на изнудване, която разчита на страха и срама, за да манипулира. И е изключително важно да се знае, че това засяга абсолютно всички. Статистиките показват огромен раст на случаите не само сред момичета, но и сред момечета. И тук има едно златно правило. Вината никога, ама никога не е в жертвата. Представете си за момент. Телефона звъни. Чувате гласа на ваш близък, който звучи уплашен, в беда и ви моли спешно за пари. Сърцето ви се свива, нали? Съвременните технологии вече правят това напълно възможно, дори гласа да е фалшив. Това е новата вълна от измами, която атакува директно емоциите ни. Може би се чудите, защо кибертурмозът е толкова по-тежък понякога. Ами помислете. Турмозът в училищния двор свършва със звънеца, но кибертурмозът, той те следва навсякъде, 24/7 директно в джоба ти, на телефона. Създава усещането, че няма къде да избягаш. Няма сигурно място. Добре, стига толкова за заплахите. Стана малко мрачно, нали? Време е за решения. Нека да поговорим как да си изковем собствен дигитален щит. Да видим какви са суперсилите, които всеки от нас може да притежава в онлайн света. Всичко се свежда до тези 4 основни стълба. Те са като 4 стени на вашата крепост. Силната парола е първата бариера. Двуфакторната защита е, да кажем, ровът с года около крепостта. Настройките за поверителност решават кой изобщо може да вижда крепостта, а критичното кликване е навикът винаги да гледаш през шпионката преди да отвориш. Хайде на една бърза игра, за да видим как работи всичко това. Първият ни участник е Петър, обича футбол, викат му Пепо, играе с номер 7. Каква ли е паролата му? Твърде вероятно е да е нещо от рода на Пепо 7. Лесно за отгатване от всеки, който го познава, нали? Добре, следващият е Иван. Геймър, фен на Майнкрафт, иска нещо лесно и какво прави? Майнкрафт 123. Това е класика в жанра на лошите пароли. Това са първите неща, които всеки софтуер за разбиване на пароли пробва. Акаунта му е, меко казано, в опасност. И накрая Ели. Тя също иска нещо, което да помни, но подхожда умно. Взима цяла фраза «Обичам да чета» и я трансформира. Може би заменя ос 0, аз с кльомба, добавя удивителен накрая. Това вече е съвсем друга бира. Много по-дълго, много по-сложно и напълно уникално. И ето ги и отговорите. Както предполагахме, паролите на Петър и Иван са слаби, защото са предвидими. Паролата на Ели обаче е силна. Защо? Защото е дълга, сложна, смесва символи и се базира на фраза, а не на една дума. Изводът е ясен.
подходът на Ели е правилният. Искам да обърна специално внимание на това. Двуфакторната защита е, може би, най-силното оръжие, което имаме. Мислете за нея като за бодигард на акаунта ви. Дори някой да открадне паролата, т.е. ключа за входната врата, бодигардът на вратата пак няма да го пусне вътре, защото ще поиска втори документ за самоличност, а този документ е на вашия телефон. Добре, но какво правим, ако въпреки всичко нещо се обърка? Ако вече сме в неприятна ситуация? Първото и най-важно правило е без паника. Паниката никога не е добър съветник. Вместо това, трябва да имаме ясен план за действие. Нека го видим. Планът е прост и лесен за запомняне. Първо, спокойствие. Не отвръщайте на удара с удар. Това само влошава нещата. Второ, направете скриншоти. Те са вашите доказателства. Трето, блокирайте човека, за да спрете тормоза веднага. И четвърто, което е може би най-важното, говорете. Кажете на родител, на учител, на по-голем приятел. Никой не трябва да минава през това сам. В края на краищата, онлайн безопасността не е просто списък с правила. Тя е начин на мислене. Става въпрос за съзнателния избор да бъдем умни, да бъдем клик-смарт за всяко едно наше действие онлайн. Малко като в онези филми за герои, дигиталните ни умения са сила. И като всяка сила, тя идва с избор. Можем да я използваме, за да помагаме, да защитаваме и да градим. Или пък да я използваме, за да мамим, да нараняваме и да рушим. Този избор определя какви сме онлайн. И така, какво означава да си клик-смарт герой? Означава да владееш тези 5 сили. Щитът на поверителността, да пазиш личната си информация. Мечът на силните пароли. Вече знаем защо. Очите на бдителността, да разпознаваш заплахите. Гласът на смелостта, да говориш, когато има проблем. И накрая, ръката на подкрепата, да помагаш на другите, когато са в беда. И така, завършваме с един въпрос, който е отправен към всеки от нас. В дигиталния свят героите не се раждат. Те се създават с всеки избор, с всяко кликване. Въпросът не е дали ще бъдем онлайн, а какви ще бъдем там. Изборът е да бъдем умни, смели и отговорни.